Ето, виж сега кой. Айди. Аре бе, баща ми. Той за какво го отваря сега? Той иска първо да влиза по кол. Чакай. Я виж Коко. Коко, виж. Туто! Майко мила, туто! Я дой тук. Ай тук. Колко да не са накъс да се отгаря в жълтата таричка, ще видиш какво става. Разсъждава. Какво се оплизал бе тата? Чакай един нож. Айде. Какво има бе? Да резерви части си. Туто! Сядай, Коко. Сядай. Я седи. Но обратно трябва да го Звъни сложиш. до 8. Те ще се изсипи назад, баща ми. Браво! На Коко! Браво! Къде са намиращи Коко? Браво, бабите ги опрягаме с сина дърва да дърпат. Просто толкова ще се... Татко гледа назад си искам ще дълди. Къде си ти? Полека да не си самосвала, че... Туту! Айде! Той е този безшумен. Коко той да пробва помятка за тебе у каруселията да се събереш. Сега трябва да играм с каишки. От количката каишките тук ги прехвърляте. Я да видим сега самосвала. Да, може да са. Три китара ли? Петки разни. Айде! Сядай. Сега. Благодаря. Коко, кой дойде да? Само да ви кажа. Добре, ще рожден ден. Той тук сега е шашкан с този големия камион. Хайде, Още един подарък, мамо. я виж какво е. Какво има тук? Няма да я вземам, Много подаръци бе. Няма да я вземам, няма. Я виж тук какво има. Я, супер. Обаче издава лопата. Я, какво е? Я. Коко? Ето виж. Заповядай. Какво е това, бе? Колко. Преподавателната книжка на Фишер Прайс. Супер. Чакай. Имате ли? Не, нямам. Добре. Искаме да имаме. Сериозно? Браво. Тя как знае. Всички Чакай, тук знаят какво да как се купуват. изваждат ти? Не, е точно на време. Няма да приколим 12 квартал. Сериозно? Защото слязох на предната спирка. Предната спирка и спусих, че съм издавала. Че съм слязала всъщност на спирка. По-назад. Да бе, тате. Здрасти, Слако.
Като на кучето малко звука. Кой като ти е, на самосвал и музика ти? Да. На лопатата ни пуска. Кой дядо и той те гледа, да? Да. Какво направи сега, я? То колко играчки бе? Може хора им самосвал да е. Ай, отвратително си като лимон, викам знам. Русо гладно, нема е, виж, ето. Няма да умрем гладни. Това е сигурно. Поне това. Той се помене, изма да я кажем. Завой. Чакай се, чакай. Завой. Завой. Дай да почесаш по главата и дето Завой. Нека. Ей! Я дай тук с мен. Трябва да си починиш, защото ти смеят пъти на цяло. Как тебе да ползваш утре? Не ми вкарвай аз тогава от центъра, моля да. Ко са плезиш, бе, татко? Страшен хрена. Я го